Здравейте, хора! В днешното видео ще ви покажа как да направите Full HD екрана ви или 1366 на 768 резолюция екран към 4K за AMD процесори и видеокарти, т.е. вградени графики на процесорите. Нека започнем. Отидете в AMD Adrenalin Edition Software, отворете го и тук отгоре изберете настройките. Оттам дисплей и активирате Virtual Super Resolution. Сега ще ви покажа. Дисплеят ми е ето 1920 на 1080. Активираме Virtual Super Resolution и магически дисплея премигва. И ето тук, сега мога да си избера ето го 4K. Всичко е готово, може да видите, резолюцията е 3840 на 2160. Но, имайте предвид, че активната разделителна способност на сигнала е Full HD, а на работния плод си е 3840 на 2160. Сега, ако изключа Virtual Super Resolution, ако се включа към монитор, телевизор, дисплей, който е 4K, тук автоматично ще ви излезне 3840-2160, но в момента аз не съм вързан, така че не ми излиза. Там няма нужда да активирате Virtual Super Resolution, но ако искате, без да се вързани към нищо, да имате 4K, то трябва да активирате Virtual Super Resolution. Ако видеото ви е помогнало, абонирайте се за канала и чао!